Какво стана, бе? Той май в дупка падна нещо. Какво стана, бе, Илия? Май дупка има там, да, и затова. Що сам беше. Тук доспи, я малко и тях да ги снимя, докато поснат нашите. Тракия срещу Левски Карлово. За трето и четвърто място. И Тракия спечелиха явно. На трето място. Дорите я напред, стига ръга на един метър, бе! Стига, отровихте ме днеска, бе! Давай, ляво! Гляй напред, Алекс имаш! Или Илия! Добре! Той е младшата ръга! Той е главата му, изобщо не е тук! Thank you.
Не може я всеки път, той не мисли на човек, това е муха. Аре, Тързо! Добре, пуш! Ей! Алекс! Да има пас към него, не той да отива към нея, топката да отива към него. Защото по този начин даваш предимство на защитника. Ама само дигаме пръстчето и нищо не влиза в главата. Или я играем. Добре, пух. Давай, пух. Стреляй, момче, стопа пух. Пух, помагай, кога е, пух! Гръв къде стои, гръбка. Да не изпълнява. Максим да остане. Максим да остане. Максим, зад Марти, Максим! Айля, не ти предварително, Айля! Габер, гърба ти! Или да е там, или да играеш човек, бе, или... Не, бе, ти отрогнете, но... Я, ти взема за два дена отпуск, който им гърим. Иди, дай, дай, дога! Айде, Алекс, играем, да? Давай! Максим, ела при мен! Нека да Максим, бе! Ай, какво правите? Не е готово под шарма. Добре! Пух, влез вътре, пух! Прибери пух, прибери към Гунга, пух! Ей, пух! Добре, Гунга! Излез, сега ли по-бро се организирай! Марти, това напред! Първа, Дани! Аре, Алекс! Аре, Алекс! Аре, Алекс! Максим, прибери! Максим, прибери! Сам играй, сам! Добре! Браво! Сам! Много лесно минава! Аз ти гнете съм ако! Е, пух! Е, пух! Е, пух! Е, пух! Ти си посигуряваш, че не кумбалове, не ми тучи по правата, че! Разбираш ли ма? Да, айде да видим тук, да! Взе за Тързо! Аре, пух! Така! Вземай! Напред! Ай! Аре, пух! Топка гледай! Топка гледай! Така! Не назад! Потуча! Потуча! Тързо, айде, Тързо! Играй напред! Его вътре! Вътре габера! Сам, обратно играй! Идва! Айде, айде, айде! Това не е пас! Алекс, иди искай, бе! Кала, фърляй, бе! Няма, да. О! Подавай! Или стреле! Лес! Аре, пух! Лес вътре до гунгала, бе! Пух! Ой! Имаш Илия, сам си е. Дай на Илия, бе. Дай на Илия сега мачка. Сам дрибал. Дрибал. Или пас на Алекс и искай. Няма, той ще играе сам. Лиглио. Лиглио. Безобразен. Карай, помагаш. Изречение ме прави. Дай на Марк. Марк, една тука. Пропук. Така. Сам си, сам, сам. Харе, харе, Коко, кой това пак, че е Коко е? Гледай го е то, сам. Трипал, имаш Калян. Калян.
Утре може да играе един на един. Добре, влизай! Влизай още! Ай, така, боли да спира и да се повръщаме. Айде, пух, подсугай към гола, бе! Играй един на един, бе! Не става, бе, той не знае къде се намира. Подавай, подавай, подавай! Шести път! Подавай, момче, пуха! Дайте го на Калян, бе! Калян, кой е? Браво! Виж, бе! Ви, хептен си хал, бе! Е, там е, дай, където е съдята, бе! Моля, нищо не ви ръжете глави, бе! Е, от тука е! Първе Тержо е, ляво е, пуха! Добре! Гледа, Алекс, свърши, хвеста вътре! Гунга не е, гунга! Добре, Коко! Да, пак сам ще играем. Добре, Алекс! И пак ти ръгането на една това е. Не мога да го гледам. Добре, поеми я! Още флес, още! Браво! Бабе! Кързев, кързев! Стига! Стига! Каше едно тоно обратно всичко. Добре. Давай дясно имаш габера, габера. Колко играе още на дясно? Имаш бъдача, добре. Добре са на това. Пак за са. Стига бе, пристани бе. Стига бе. Стига бе, ти какъв човек си на тази дама. Ай, от тук е, той стои като копа там е. Али играй. Oh!
Маш. Повстани! Манец хората от там! Нико! По-бързо, Миро! Манец от там хората! Ти си! Къде си ти? Нямата! Маме, сам си! Грай напред, Алекс имаш! О, Алекс! Добре, с Алекс един на един си, грай! Идва Илия, гледай! Браво, момче! Добре, няма нищо! Терзо, дига! Ей! Добре, добре, добре! Виж как можеше да... Давай, може и назад, Габера! Габера! Браво! Удар! Добре! Браво! Добре, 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 добре!